Радослава, поздравления! Колко изстрадана и колко чакана беше тази европейска титла след предходните две отличия? Не, то се дойде някак по естествен път. Всичко трябваше да се случи както се случи. Не е толкова изстрадана. Много е желана. Имаше ли сили да отвърнеш на Шванец отново, ако беше тласнала повече от 19 и 12? Честно казано, да. Това си беше моето състезание. Тръгна уверена преди този шампионат. Отказа да говориш, но пък сигурно си вярвала и си била подготвена за този медал. Доколко може да се каже, че беше уверена, че ще успее да стъпиш на най-високото място на почетната стълбичка? Аз не тръгнах с нагласа за медал, за метраж. Просто свободна отидах и те се получиха нещата. Ядоса ли се преди тези 19 и 12, защото те видяхме заставяйки на сектор онази истинска спортна злоба в очите, след която очакваше голям резултат, разбира се. Малко се ядосах, да. И то няма как. Защото усещах, че съм готова. Какво беше да победиш тези момичета, които неведнъж си оставила след тях на стълбичката? Виж сега, в крайна сметка и те са хора. Сега вече можем ли да очакваме от теб, след като видяхме така уверена Радослава Мавродиева, големи силни класирания и лятото на световното и в следващите години? Дай Боже да сме живи и здрави до световното, ще видим. Тежи ли повече медала, като е спечелен точно на 3 март? Да, много тежи човек. Химна? Химна, много яко. Няма такова усещане. Той ти кая нямаше много публика. Защото то самото награждане беше извън стезанието.